Бърка част от пих уиски. Вие свършихте, а? 150 кг, Блажо, не знам си кой. 101 кг. Сиро от Сирия. Полека, пари за Станчо, пари за там. Станчо, Максо там. Пари Станчо. Айде, айде! И кучето! Да върти на тата, Мичо, върти да върти още. Да върти да няма да крата Не можа да Айде, батко Мичо! Той знаят да бори. Станчо, беги, беги! Той знаят да бори. Батире, неко батире падна тук. А? Готов е? А, не, продължайте. Ръката на тети си държи на Ръцете. Абе, говори нещо, бе. Говори нещо, каза. Не, ама аз ще сложа музика. 95 кг зе. Единия зе напада, сега нападателя зе. Напада. Станчо, беги оттам, беги оттам. Станчо, хвана се. А ти му ушото, откъди му ушото, я. Умира! Трябва да говори нещо. А, не, бе. Чакай, път се липсия. Айде, още! Изнерви се! То! Куче да гай. Браво, Мишо! Едно, две, три. Браво! Победител! Айде! Кажи две-три думи! Очаквам следващия човек, който може да се превърне срещу мен. Но мисля, че ще го намерите. Сара, мърси. Ай. Тренирам още.